Аглато. Това е една от първите странно звучащи думички, които срещаме, когато започнем да се занимаваме по-сериозно с подводен риболов. Звучи красиво, напевно, точно по-италиански, но какво всъщност означава аглато? Буквално означава засада, но така или иначе зад думичката и зад техниката аглато се крие толкова много повече от просто една засада. Аглато е умението човек да се придвижва под вода, да се слива с заобикалящата го среда, да се превърне в камък, в пясък, в сянка и това всичко в рамките на една минута, която сме успели да се осигурим с въздуха, който е в дробовете ни. Аглато е изкуството да можеш да изучиш дъното за някакви кратки секунди, докато слизаш надолу към него. Толкова добре да го изучиш и толкова добре да предвидиш движенията и маршрута, по който ще минеш, че да надхитриш рибата, която цял живот живее на това място. Аглато може да се каже, че е венеца или най-висшия пилотаж в подводния риболов. Обикновено един живот не стига, за да се усъвършенства тая техника. Въпреки това, както знаете, дори най-дългия път започва с първата крачка и с това видео ще се опитам да ви помогна да направите точно тая първа крачка. Какво всъщност представлява аглато? Аглато най-просто казано, промяната на позиции, докато сме под вода, с цел ние да се придвижим към рибата, а не да изчакваме рибата да дойде при нас. Несъмнено, най-важното нещо е да бъдем незабележими, безшумни при придвижването си под водата. Много са променливите, от които зависи доколко сме безшумни и незабележими под водата. Може би едно от най-важните неща е правилното ни балансиране. В идеалния случай трябва да сме така балансирани, че да сме неутрално плаваеми, точно примерно някакви сантиметри от дъното. Това ще ни помогне да се придвижваме съвсем леко и плавно, придърпвайки се само с пръстите на ръката, без да има нужда да махаме с плавници и да издаваме излишни шумове. Ако сме прекалено тежки, това означава, че ще трябва да се влачим по дъното и това така или иначе води със себе си до много излишни шумове, почукване, потракване на колана в камъните, на плавниците в камъните и така. В идеалния случай просто ще се носим леко над дъното, плавниците ще се плъзгат зад нас без да докосват камъните и ще бъдем съвсем тихи и незабележими. Втория задължителен елемент за успешното аглато е правилният подбор на маршрута, по който се придвижваме. Трябва да ползваме дъното и релефа в наша полза, доколкото ни е възможно. Какво означава това? Примерно, ако има пред нас някакъв голям камък, добре е да минем отляво, отдясно или да го заобиколим, но не и да се опитаме да го прескочим, понеже ще издадем позицията си на рибите. Ако има примерно някакъв каньон пред нас, трябва да се възползваме от него, минавайки през него, за да може да използваме стените му на каньона, да блокират вибрациите ни и да ни скрият от рибата. Ако примерно има от едната ни страна някакъв подмол или стена, а от другата страна е открит пясък или дъното е по-открито, трябва да се придържаме плътно до стената, да плуваме вътре в самата сянка, доколкото е възможно, за да може да останем скрити за рибите.
Добрия харпунджия ги набелязва тези неща още от повърхността, ако има добра видимост и може да види добре дъното, или в най-лошия случай, докато гмурка надолу към мястото, където ще риболовства, набелязва маршрута си и почти инстинктивно знае откъде би могъл да мине и да се придвижи, за да остане незабелязан за рибите. И третия, много важен елемент, според мен лично най-важния, това е скоростта, с която се придвижваме под вода. Както съм споменавал много пъти, до момента рибите реагират на два основни дразнителя. Единия е опасност, а другия е плячка. Скоростта на движение под вода е нещото, което включва този инстинкт в рибите. Сигурно повечето от вас са виждали или са обръщали внимание как хищни риби плуват заедно с малките дребни риби на едно място и малките риби не бягат от тях. Или пък, примерно, сте виждали как някоя голяма морска котка се плъзга така по дъното и въпреки това попчета, морски кучки и други дребни риби си стоят по местата и не бягат панически от този огромен хищник, който всъщност е най-големият им враг. Защо е това нещо? Просто когато не са в процес на лов, хищниците се движат бавно, съответно дребните риби осъзнават това нещо, познават го, инстинктивно знаят кога има опасност някой да ги нападне и кога няма опасност. Тази скорост, която е, как да кажа, под границата на активиране на инстинкта им за бягане или за нападане, може да я наречем неагресивна скорост. Сигурно в много от клиповете, които съм правил до сега, сте забелязали и сте гледали, сте забелязали как много често съм на една ръка разстояние от цял облак врани, примерно, или как цял пасаж по латерина минават на една педя от маската ми или от харпуна. Гарантирано не ги хипнотизирам по някакъв начин рибите, за да идват толкова близо. Просто знам, с опита и с времето съм научил коя скорост на придвижване е тази, която е неагресивна и рибите просто не ме приемат като заплаха в повечето случаи. Придвижвайки се бавно, просто не включвам този инстинкт в рибите, който ги кара да бягат и да видят в мен хищник всъщност. Решението дали да ловуваме, дали да ползваме аглато или някоя друга техника зависи най-вече от условията в морето и на второ място от рибите, които евентуално очакваме да срещнем. Какво разбирам под условия? Най-вече става въпрос за видимостта във водата. Както знаем, рибите имат доста лошо зрение или поне доста по-лошо от нашето. За да се ориентират, те разчитат главно на страничната си линия и на вибрациите, които лавят във водата. Така или иначе, този факт обикновено работи в наша полза, но когато е прекалено мътно и ние виждаме не повече от метър-два пред нас, е много трудно да видим релефа на дъното, да може да преценим кой е най-добрият маршрут, как да използваме укритията най-добре. И същевременно, докато се придвижваме в тая ниска видимост, вибрациите, които издаваме, са чудесен сигнал за рибите да знаят, че има нещо, което се движи там и което е доста голямо по размери и по-скоро е някаква опасност. В случай на лоша видимост, рибите имат предимството да усещат вибрации, нещо, което ние нямаме. И с две думи, в лоша видимост не е много подходящо да се практикува аглато. Обратното, колкото по-добра е видимостта, толкова повече шансовете са в наша полза, защото ние разчитаме, както казах, на зрението си, можем да се набележим маршрута още от повърхността или докато слизаме надолу и имаме възможност да видим рибата
преди тя да е усетила, че ние сме там. Нещо друго, което има важно значение за това дали да ползваме аглато или не, е вълнението на морето. Когато е бурно морето, това е идеална среда за аглато. Защо? Защото шума на вълните, поклащането на водораслите, облачетата, пясък, които прибоя вдига, всички тези неща са идеална маскировка за нашето придвижване и за всички шумове, по-силни или по-слаби, които издаваме, докато се придвижваме под вода. Когато морето е бурно, опитвайте се да следвате ритъма на прибоя. Не да се борите с вълните, а по-скоро да се носите по тях като в техния ритъм, като водорасло. Така едновременно не хабим излишна енергия, не вдигаме излишен шум и не привличаме излишно внимание върху себе си, по-скоро приличаме на част от дъното, която се движи поклащана от вълните. Кои са рибите в Черно море, които са най-подходящ обект за риболов с аглато? На първо място това са най-честата цел на подводните риболовци. Това са платерини, кефали, изобщо кефаловите риби. Те са идеална цел за риболов с аглато, особено в случаи, в които се хранят, пасат по някой камък или са събрани групиране на едно място, за да се размножават. Тогава не са толкова бдителни и са фокусирани върху тяхната си дейност. По-подходящо е да ползваме аглато, защото ако примерно пасаж платерини пасе по някой камък, почти безмислено е да стоим и да ги чакаме отстрани, защото те си пасат бавно и се стоят на едно място и е далеч по-добра стратегия ние да се придвижим скрито и незабелязано към тях, отколкото да ги чакаме да дойдат. Другия вид риба, който е много подходяща цел за риболов с аглато, това са враните. Враните живеят почти винаги на едни и същи места. През деня и през повечето време те са около дупката, в която принципно живеят. Аглато е подходящо да се ползва в такива ситуации по няколко причини, като най-главната е тази, че ако паднем директно върху враните, е много вероятно да ги изплашим и да ги приберем в дупките им и после да усложним и да направим далеч по-опасен последващия опит да ги хванем. Далеч по-добра стратегия е просто да гмурнем малко по-далеч от самата дупка и незабележимо и тихо да се придвижим до удобна позиция за стрелба. Така можем да вземем една, две и повече врани от едно и също място, преди да ги подплашим и да ги приберем в дупките. Сега сигурно повечето от вас се чудят кога ще спомена лавраците. Така или иначе, това е царя на рибите в Черно море. Всички си мечтаем за тия риби. По отношение на аглато и риболов на лавраци, по мое мнение, не са най-подходящата цел. Причината най-вече е тази, че те са доста териториални и любопитни риби и ако легнем на дъното и сме добре скрити, лавраците сами ще дойдат да ни видят. Това е в повечето случаи точно така се развиват тези ситуации под водата. По-добре е да ловуваме с аспетто, което значи да легнем скрити някъде и да чакаме рибите да дойдат при нас. Придвижвайки се, рискуваме лавраците да дойдат зад гърба ни или странично и преди ние да ги видим, те да видят нас докато се придвижваме и съответно да чуем най-неприятния звук, който повече много хора са чували под водата. То е едно силно което означава, че зад нас е имало голям пасаж лавраци, колкото по-силен е звука, толкова по-големи са били рибите и на мен лично ми се е случвало неведнъж, просто ми се е искало да крещя от яд през шнорхела, като чуя този силен гръм зад гърба си и знам, че съм изплашил, може би, цял пасаж трофейни риби.
Въпреки това има изключения. В някои ситуации е подходящо да се ползва аглато за риболов на мавраци. За мен лично такава ситуация е обикновено пролетно време, когато има термоклин, който е високо в слоя на водата. Рибите предпочитат да стоят в по-топлите слоеве на водата, да кажем над самия риф или над по-високи камъни. Там се държи целият пасаж риби. В такива ситуации е много подходящо да се изтеглим малко по-назад, мурнем в по-дълбокото, дори в студения слой вода и плавно да започнем да се придвижваме по посока на по-плиткото, където евентуално стои пасажа с риби. Това съм го правил неведнъж и то с добри резултати. Важно в такава ситуация е да знаем кога да спрем това придвижване, защото в някакъв момент рибите ще усетят нашето присъствие и е по-добре тогава вече да сме легнали и да сме спрели с придвижването и да ги чакаме те да дойдат към нас последните няколко метра, отколкото ние да се придвижваме до последно. Риска да ги подплашим така е просто по-голям. Ако правилно сме избрали момента, ще имаме достатъчно време да легнем, да се прикрием, да знаем от посоката, от която ще дойдат рибите и съответно да ги изчакаме сами да дойдат към нас, за да можем да имаме по-голям шанс да ги вземем. В такава ситуация даже можем да си позволим, ако сме достатъчно добре скрити, даже можем да си позволим да почукаме с дръжката на харпуна или с гърло да издадем звук, който да привлече вниманието им, ако не са ни усетили докато се придвижваме. Другите риби, които са обект на подводен риболов в Черно море, са по-скоро пелагични, като лефери, паламуди и торуци и така. Тези риби така или иначе са преминаващи и там аглато не е особено подходяща техника за риболов. Те си следват своя път и е добре да познаваме просто местата, където обикновено минават такива риби и там да се опитваме да ги хванем с аспекто, което означава с изчакване. Това са най-основните неща, които трябва да знаем, за да можем да започнем да прилагаме тая техника. Това е прекрасна техника аглато. Естествено, дявола, както знаете, се крие в детайлите и за да бъдем добри в това нещо, освен тези главни елементи, които обсъдихме до момента, трябва да внимаваме и за някакви съвсем малки детайли, които са толкова много и са хиляди, нямам как да ги изброя в едно видео всичките, но някои от тях ще ви спомена, защото могат да помогнат много в определени ситуации. Една такава тънкост е наличието на течение. Рибите и хищници и тяхната плячка обичат местата с течение. Хищниците обичат такива места, защото им позволяват да използват силата си срещу течението и да бъдат по-бързи от дребните риби, от плячката си, а съответно дребните риби пък обичат такива места, защото течението им носи хранителни вещества, детрит и други такива, без да има нужда те да плуват и да ги търсят. Сигурно много от вас са виждали как пасаж някакви дребни риби като атерина или като сафрит стоят на едно място и само така леко отварят уста. Това е всъщност каквото правят те в конкретния случай. Стоят на едно място и отваряйки с уста, просто храната сама влиза в устата им. За тях е чудесно такова място. Изобщо, ако усетите, че някъде има течение, това е едно обещаващо начало. Също така, течението изнася шумовете, които издавате с него си в посоката, в която е. Друго нещо, което е много важно според мен е винаги, когато гмуркаме и се придвижваме под вода, да държим в главата си и мисълта си насочена към голямата картина. Не да се фокусираме върху нещо малко, което е пред нас, а цялостно да мислим за цялостната акватория, в която се намираме. Защо? Защото тя е една взаимосвързана екосистема,
която се подхранва с информация, всички елементи от нея се подхранват един друг с информация. Тоест, ако с предвижването си ние подплашим дребните риби и те избягат, тази тяхна реакция ще даде сигнал на по-големите риби, че има някаква опасност, те ще бъдат вече доста по-наштрек или просто също ще избягат. Ако побутнем камък, той ще подплаши рибите до него, рибите, които са до камъка, ще подплашат следващите. И изобщо всичко е една навързана верига и ние трябва да го имаме това предвид, когато се предвижваме под водата. И последното нещо, което ще ви кажа като съвет и като детайл, това е да обръщаме винаги внимание на контрола над ситуацията. Тоест да положим всички усилия да бъдем възможно най-тихи, най-незабележими. Това е най-добрата стартова позиция, от която по наше решение и по наше желание ние можем да преценим в кой момент да издадем звук, в кой момент да се покажем, за да може да имаме по-добър обзор към ситуацията и да стрелнем веднага, ако трябва. Всичко това трябва да се случва в момента, в който ние осмислено решим да го направим, а не без да искам. И да бъдем принудени да действаме в ситуация, над която вече сме изпуснали контрола. Зная, че има още хиляди неща, които пропускам и бих се радвал да обсъдим и тях, и тези, които вече споменах в това видео, в коментарите по-долу. Успех ви пожелавам!